Преди малко някой ме попита, работи ли JetHost конектора и с ChatGPT? Нека не отговарям с да. Ще ти покажа. След по-малко от 2 минути ChatGPT ще може да вижда хостинг услугите ми, домейните и информацията в JetHost акаунта ми. Здравей, аз съм Ози от JetHost. В първия епизод свързвахме JetHost MCP с Claude. Във втория видяхме как може да проверим домейните, whois данните за тях и name серверите. В този епизод ще ти покажа как може да свържеш друг AI асистент с твоя JetHost профил, ChatGPT. Ако вече го използваш ежедневно, вече можеш да управляваш услугите си в JetHost без да сменяш приложението. В това видео ще видиш как можеш да свържеш JetHost конектора с ChatGPT, как става удостоверяването, как да провериш дали работи и няколко примера, които можеш да използваш веднага. За да свържем JetHost AI конектора с ChatGPT, трябва да направим следните стъпки. Първо идваме в страницата в jethost.bg AI конектор или тук на AI разширения JetHost AI конектор, за да копираме адреса, който ни е нужен за регистрация на AI конектора. След като копираме, в настройки, в Plugins, трябва да скролнем надолу и да активираме Developer Mode, за да може да свържем нашия конектор. След като активираме Developer Mode, идваме на Plugins, Browse Plugins и тук се появява едно плюсче. Натискаме на плюсчето, въвеждаме име, попълваме адреса, приемаме условията, натискаме Create. След като регистрираме нашия AI конектор в ChatGPT, трябва да се авторизираме в клиентския си профил. За целта натискаме Sign In. След като напренасочат на логин страницата, въвеждаме данните за достъп. И одобряваме достъпа на AI асистента към нашия профил в JetHost. След като успешно имаме връзка между ChatGPT и нашия AI конектор, за предпочитане е да се натисне бутона Refresh, за да дойдат всичките ни инструменти, които сме направили в AI конектора. След като се извлекат всичките инструменти, вече спокойно можем да използваме ChatGPT за управление на нашите хостинг услуги и домейни в JetHost.bg. Нека да проверим. За целта добавяме JetHost AI конектора и питаме какви услуги имам в JetHost. Ето. В реално време ни връща информация за нашите услуги в нашия профил. Това с добавянето на JetHost AI конектора се изисква първия път след връзването на AI асистента с нашия конектор. При следващите чатове вече няма нужда. Какви домейни имам в JetHost? Ето. Този път изрично не съм добавил това, че искам да използвам JetHost AI конектора. Вече чата знае, че имам такава връзка и използва него. Нека покажа няколко полезни примера за това как може да използвате JetHost AI конектора с вашия AI асистент. Примерен промпт: колко дисково пространство използва всеки мой хостинг акаунт. Ако имате няколко хостинг акаунта, за всеки от тях ще вземе дисковото пространство, използването дисково пространство и ще ги покаже тук. В нашия случай имаме един хостинг акаунт в JetHost и показва какво дисково пространство имаме и още допълнителна информация. Друг полезен пример е проверката на name сервери, което показахме в предишното видео с Claude. Това работи и с ChatGPT. Ето, показва ги без никакъв проблем. Друг пример: предложи ми свободни домейни за онлайн магазин за кафе.
Тук реално не даваме конкретно име на домен, което да проверява, а караме AI асистента да измисли за нас име на домен, да провери дали е свободно и да ни покаже списък с цените, които може да се регистрират още в момента. ExpressShop е идеалният вариант за домен. До сега показахме как JetHost работи с ChatGPT и Claude. Но какво ще стане, ако AI асистента вече не само отговаря на твоите въпроси, а започне да изгражда истински веб проекти? Точно това ще направим в следващия епизод. Ще покажем как може да свържиш JetHost профила си с Lovable и не само да използваш информацията, която имаш в клиентския си профил в JetHost, а и да качваш готови сайтове, създадени с изкуствен интелект в твоя хостинг в JetHost. Аз съм Ози от JetHost. Абонирай се, за да не изпуснеш следващото видео. До скоро!